И какво става, хора, това е втори епизод на Witcher 3. Така, забравях, че в миналия епизод такова сме... О, какво е това? Crystal Skull. Bird skull in black crystal. Why do I think this is Yen's? Защо ми казва? Лог? Трябва че е до конец. Намалих звука на играта, защото се чува прекалено силно. Така че се извинявам, ако някой не е съл доста силно. Because you can brew potions from their blood? No, because by eating rotting corpses they prevent epidemics. Аре, то се не вървя. Did he know they eat the living as well? No, really upset him too. Да, искам сега просто да видите колко е добре направена природата. Вижте, дърветата се мърдат. Всичко се мърда. И това е игра от 2015, въпреки че естествено играта не е много стара. Но като сравнява с 2016-2017 игрите, това е... не знам. Доста добро. При положение, че в момента не играе на максимални настройки, просто не знам. Да, може така малко да забързаме, че не мисля върви цял ден. И то за какво се спра сега? Тук има нещо. Аз както такова, язихме бързо. Help me! Help! Has it gone? Yeah. Come out. Това беше един грифон. Или на както на английски грифен. Gods, that was close. I was sure I'd end up like my mare. Provided you got lucky. Your horse died quickly, but griffins like to toy with their prey. Eat it, alive, piece by piece. Oh. You'd like a reward, I suppose. Така мога да кажа да ми даде малко пари или нищо. И този път нищо, той все равно нищо не даде без това. You were in need. We helped. And they call witches heartless. Say they won't lift a finger without pay. They also say mice are born of rotting straw. Какво? Back to the trail. Like I said, leads to the main road and ends there, muddled. You seek someone? Дали да търсим някакъв? Да. Yes, a woman. Medium height, long black hair. Seen anyone like that? No. But there's an inn here in White Orchard. Sole one around. Gets its share of travelers. Perhaps you'll learn something there? Besides, the innkeep's my cousin. Tell her Bram sent you. She'll treat you like family. Not a bad idea. Especially since that wound needs cleaning. Beast barely grazed me. But sure, could use a good rye. Nice and cool, you know, straight from a cellar. Let's go. Окей, отиваме към някакъв... Забравих тавър на българско начало, но там където са пие и такива работи. То механа. Не знам, не съм за как беше български. So, a griffin this close to the village? Strange. My thoughts exactly. In the forest or the mountains, sure, but here? Near the main road. Maybe it's the war. Corpses everywhere, the stench of blood, burnt flesh.
Drives monsters crazy sometimes. Сега говорят за някаква война, но аз не мога да разбера за каква война става въпрос. Ако някой знае, просто да напише. И ето вече сме в така наречената механа. Не знам как се каже, но да, механа ще го казвам просто. What? Take that down before there's trouble. That is a coat of arms, the Temerian lilies. They've a right to hang there. This ain't Temeria no more, old man. It's Nilfgaard now. My arse it is. Може би скамахщата заради войната. Има нещо, което не го харесва тя. Те са от другата страна. Witches? I'll not drink with Weaverlaw's freaks. Учера май на самия си меч No need. има We're used to it. същата емблема като на щита, който тя махна. Folk are jumpy round here. Armies just passed through. Now a griffin's prowling about. Те ми се Already струва. had the pleasure. Ran into your kinsman, Bram. Bram? How is he? Alive. Sends his regards. Master Witches. Food and drink on the house. What can I get you? Окей. Може да разгледам магазина, но не, сега не ми трябва. Looking for a woman. Магазина е ясен. Raven-haired, Какво violet продава eyes, просто? dresses in black and white, riding in from Willoughby. And, strange as it sounds, lilac and gooseberries might have smelled that. I've not seen nor smelt such a lady. Believe I'd remember. Yeah, especially hard to forget this one. Plenty of travellers about, though. Folk from all over. Might be worth your while to ask after her. Окей. Ами толкова ще говорим с вас. Thanks for everything. Master Witches, would you be of a mind to kill the griffin? Beast's a scourge on our land. Only killed livestock at first, but it's got a taste for human flesh of late. We're afeard to set foot outdoors. If someone will pay us, won't say no. Help you bandage that up? Please. I'm not decrepit yet. Then I'll ask about Yennefer. Just remember, we'd rather not draw any attention. Окей, сега ще разпитаме тези травърите. Какво знаят. I'm looking for someone. And we seek some peace and quiet. Out of my face, freak. For your breath sours my beer. Option Smart, нали, опцията, която е маркирана по този начин, ще използва твоите акси, това дето му контролира мозъка или нещо такова. Този инфлюенс, да, той му бърква мозъка, които ги кара да се държат както ти им кажеш. И да, глупости. Това никога не съм го правил, но може ли да го направя, да видя какво мога да направя с това. Raven-haired woman dressed in black and white. Seen her? Talk. Folks say the lady rode through the village a few days back. Galloping so fast she knocked Radabor into a ditch. Which way did she go? Dunno. Lots of tracks leading off the main road. Could have gone anywhere. Oi, people! The freak's taken Micah's mind! And I'll take your tongue if you don't shut up. О, това за първо го правя, между другото, не знаех, че
Може да правиш такива работи. Създавам така малко напрежение. Once more, there are 4 factions. What a waste of time! The Earth shall revolve around the sun before you comprehend these rules. Got a minute? Why not? Aldert Geert, Assistant Professor in Contemporary History at Oxenfurt Academy. Geralt of Rivia, Witcher with tenure. I'm looking for a woman. Long hair, dressed in black and white. Seen anyone like that? Of course not! Unlike the populace, I know the horsewoman of war is pure poppycock. Окей, този нищо не знае, така че ще тръгвам. Gotta go. So long. A moment, Witcher. You strike me as a man of the world. Are you familiar with Gwent? No, and I don't have time to learn. But the rules are quite simple. Come, let's play. Окей, не сега. No thanks. Got some other things on my mind. Shame. I'd ask the locals, but since they can't count to 10, the rules are a complete mystery. Ah, well, I'm here if you change your mind. Gwent е нещо като... Той е всъщност игра на карти. И някакъв път може да си пробваме да направим една игра. Looking for a woman. Like everyone. Not like everyone. And not just any woman. Mine smells of lilac and gooseberries, dresses in black and white. 2 schnapsies. It'll lift your spirits. Това ми поръча нещо, което е... Не знам, какво е, ще го взема. Fine, I'll have a drink. Що не? Can we cut to the chase? You seen her or not? Yennefer of Vengerberg. Never mentioned her name? Yet you described her perfectly. Once I hear something, I never forget. Can't help it. О, получих това за такова. How do you know Yen? How do you know Yennefer? What a question. Master Dandelion's ballads, of course. The only way a humble merchant might hope to rub up against greatness. Unless, that is, he's as lucky as I am. And runs into a very patient witcher. Into Geralt of Rivia himself, the Butcher of Blaviken. You seen Yennefer? Deepest apologies, but I must ask. Is this about love? Yeah, None of your business. Yes. As a vagrant, I deserve no explanation. What do you know? Tell me. Before you appeared, it never occurred to me that might have been Yennefer. Who would have thought? Get to the point. An Nilfgaardian scout from the local garrison saw her. Where? At their camp. She rode in there. Dark of night. Black and white. Gooseberries and... Yes, I know. Had a terse exchange with the garrison commander and raced off. Where to? I'm not omniscient. Ask at the garrison. Thanks. We men of the road must stick together. Perhaps one day I'll be in trouble and you'll be nearby to help. Окей. Сега. Трябва да учим до Nilfgaardians. Къде се излиза? Да попитаме къде е Yennefer. Обаче сега се появяват едни гадняре. Fuck off! Don't want your kind here. Всъщност, ще им пуснал това. Haven't done anything to you, so just calm down. Of course no. You done nothing. Horses working witchcraft. Get him! Окей. Поне ще се бим с по-малко.
Ох, удари ма. Not too late to surrender. Ей, то си мога да пробиеш защита. Nice meeting you. То са право си седна, човека. Ме, случва се понякога. Къде ме коня, его. Кой ме кон? Той направо поуля. Окей, тук ми казва, че автоматично не сейфа играта. На периоди. Мисля, че това пише, не знам. Но аз това просто го знам, това не го четох. Вижте просто водата каква графика има. Не знам, невероятно е. Искам малко да се зареди. И пак почваме. Когато натиснете два пъти Shift, коня ми бяга по-бързо от обикновеното, обаче ви се хаби стамината. Но е хубаво, че бързо се възстановява. А сега така се появяват някакви работи, които са на много високо ниво. И аз не мога ги убия. Така, ма, различни хора обесени. Може би са направили някакви затворници, са направили нещо зло, не знам. Тези са пето ниво, а пък аз съм сигурно първо. Така ще е по... Да, стигнахме до... Но... Как се четва? Нилф Гарденс. Така. Military camp. No locals allowed without the express consent of the garrison commander. I look like a local to you? You look like trouble. Dead wrong. I make trouble go away. I'm a witcher. A witcher? Captain Peter Sagwin Levy is in the tower. Turn right, past the gate. Huh. You black ones aren't so scary after all. Can even be nice if you want to. Don't get accustomed, Nordling. To the tower. Go. Това е Нордлинг, го чувам за втори път. Не мога да се ръква напред. Окей. Малко как бягаме. Griffin is angered. Is it true? Northern women bathe once every 3 weeks. How much grain will your village give? Whatever you say, Your Excellency. Look at my hands. Look. See the calluses? These are not the hands of an excellency, but of a farmer. So we speak peasant to peasant. How much can you give? 40 bushels. There'd be more, sir, but our lads, the Temerians, that is, took from us earlier and... You will give 30, and that will do. Let us settle on it, and I wish to see the transport soon. Oh, thank you, sir. Thank you kindly. I summoned only the Elderman and the smith, Willis. But it is said he is a dwarf. You are too tall to be him. Добре. Very perceptive of you. Така ще го обидя. Geralt of Rivia, Witcher. Vatgern. This explains why I did not hear your footsteps. What do you seek here? Yennefer of Vengerberg. Where was she headed? That is a military secret. Haven't thrown me out yet. Тя е от Haven't другата called the страна. guards. So go ahead. What's your price? There is a griffin in the area. Slay it. And then I shall see what I can do. Окей, ще трябва да убием It's a Грифина, deal. за да каже къде Some се намира questions before I Йеннифер. start. Know where the griffin has its lair? It kept to the Vulpine Woods at first. I sent a patrol there, 5 young men. A hunter found them 2 days on. They only recognized them because they wore our plate. Since then, the griffin has grown bold. Attacks in villages, fields, on the main road. Meaning it's abandoned its lair. Gonna have to set a trap.
I judge from your tone this will not be easy. What do you require? I'll need bait, a specific herb, buckthorn. Scent should lure the griffin from 10 miles off. Buckthorn? I do not know this, but I am not yet fluent in the common tongue. Probably mastered the basics, though. Hands up. Kill them. No. First came idioms. Don't play with fire, for example. Go to Tomira, an herbalist. She lives near the crossroads. She will aid you. Окей, още информация Need more за Грифина. information about this griffin. Its sex, why it's abandoned its lair. Shall I bring you witnesses? They won't say anything I don't already know. I need to go where your men died. Look around. What's the name of the hunter who found them? Mislav. He has a hut south of the village, very near the wood. Helpful fellow. A little strange, though. Окей. Tamira and Mislav. Thanks. Es sunt jakten. If your current quest has more than one objective, you can choose which objective is tracked by pressing B. Уау, това не го знаех също. Окей, доста неща не знаех. Добре. Ето това нещо. Къде е това нещо? Ето от тук. Ето това си наточихме оръжията. И в момента те бият двоен демидж, мисля, че. What? Окей. Окей, това, ето тези табели, които се появяват на много места, те даже са показани на картата. Те са за Fast Travel. С Fast Travel може да преминете точки на картата доста по-бързо, но мисля, че първо трябва да ги отключим. Ето, моят квест, например, е тук. Но имам и тук квест. Мисля, че е по-добре ако взема коня, защото ще мога да го прекуся. И... Ask a hunter where the case found bodies. Ask a herbalist about the buckthorn. Всъщност няма значение, така че... Направо коня ще взема. Малко така да си повървя. То също с коня ще върви, но... Както и да е. Ай сега. То бързо се отива. Коня просто е твърде бърз. Много е бърз и може да... Минеш цялата карта доста бързо. Да, от време на време се появяват и някакви мисии отделни, които ви дават допълнително пари и такива работи. Опа, гледам главно картата и се обърквам. Не гледам играта много. Не обърквам по пътя. Да, ако някой гледа този клип и му харесва това, което правя, може да хареса клипа и да се абонира. И... най-важното е да напишете коментар и че ви харесва. Да. Защото в коментарите разбирам, че някой гледа клиповете. Така. Стигнахме до тази, която прави билки. Билкарката. Anyone home? Must be out hunting. Окей, няма я. Но ето сега с Witcher сенсовете може да видим къде се намира. Trail's fresh. Mislav just left home. И да, вече ще може да следим на къде отива. Ето. И това не знам от миризма ли, от какво го правя. Но е доста добре измислено. И тук малко мога да го...
Ето го Мизлов. Всъщност ни търсиха You, друга. Mislav? Hear that? Wolves? No. Wild dogs. Yes. More dangerous than wolves. I'm hunting bigger game. The Nilfgaardians the Griffin killed. Where'd you find them? Ah, I see. You a witcher. That monster slayer they's talking about in the village. I'll show you, sure. But, I gotta kill those mutts before they hurt someone. Will you help? That is, if you don't mind blunting your silver blades on them. Sure. Griffin's not going anywhere. No. Dogs might, though. So step careful now. Come on. Окей, сега ще му помогнем да These убием dogs тези. been a problem for a while now. Since the war started, soldier on the march, he'll stop to rape a woman, strangle her, kill her man for a chuckle, even butcher a cow. But a dog, a kick in passing, no more. So these stray mutts form packs. They're gaunt, guts stuck to their spines, covered in scabies, but they just won't die, because they're clever. More so than too late. Attacked another one. Елате, бе, елате. Елате, ама. Show me what you got. О, чай. О. Убихме ли бе? Вау. Опа, обърках копчето. Окей, ще вземем месо. Месото също е добре. Не говорим сега. С Мизлов. Dieter. You know him? We served at the Lord's Manor together, where the Black Army's encamped now. He was a stable hand, I was the Lord's hunter. But that was before... well, a long time ago. Опа. Замислих се нещо. Hope you weren't close. No, not at all. So, can you show me where you found the Nilfgaardians? Окей. Продължаваме с Griffin, know anything about it? Not much. Not my kind of game. Backspace и отиваме на Chapter. И ето вече стигаме до доста интересна част, в която вече отключваме умения. С дигане на ниво получаваме ето така точка, Ability Points, с които развиваме различни неща. Та ето сега може Fast Attack Damage Increase by 5%, което е бързата атака, която просто без да натискам Shift атакувам, получавам, бия повече демидж. А пак това мисля, че е Strong атаката, да, силната атака, с Shift, която я правя. Deflecting Arrows, While Pairing, Adrenaline Point, С това ще мога да дефлектвам Arrows, в смисъл стрели, ще мога да дефлектвам, да ги спирам. Вау, ти малко матрицата. Окей, аз кросбол все още нямам, арбалет все още нямам, така че не ми трябва. Окей, мисля, че първата за сега е най-добре. Трябва да тисна E. И вече го имаме. Сега, това трябва да го сложим тук. И вече имаме това умение, което след време ще може да го апгрейдваме. И да. Цяло това е. Като дигаме нива, ще трябва да апгрейдваме тези работи. I walk silent through the woods. No griffin can hear me nor spy me. И все още ми покажа, че трябва да минаваме мисията. Може да бяга този. Behavior horse come to you, press X. Окей. Да се извикаме коня, трябва да натиснем X. Или X. Охо. 'Twas here. One lay there, by the stump, headless. The other hung from a branch, guts splayed, stretching down to...
Watch out for yourself now. I'll be fine. Not the first Griffin I've dealt with. Not likely to be the last either. Hope you're right. Good hunting now. Окей. Сега. Преди да тръгнем, мисля, че трябва да отида при тая да взема тази билка, която ще привлече Грифина. Да отидем първо да вземем тази билка. И не знам защо времето се развали толкова си гадно. Да вземем коня направо, как с екса века. И така малко картата се бъгна. Така. Да си паркираме коня. Bad time? Not at all. Hand me the beggar tickets, the... Red bloom. Well, well, one versed in herbs. Probably saying too much, but I know a bit. For instance, that beggar tick's poisonous. In large doses. Small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Which is all I can hope to do for her. Така. Looking for buckthorn. Know if it grows anywhere around here? Bottom of the river, where the channel's widest. But you do know that once out of the water... It'll stink worse than a week-old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. Need the buckthorn for bait. I was thinking... A few years ago we had trouble, drowners under the bridge. The whole village had to pitch in for a witcher. Who now can afford the bounty on a griffin's head? Captain Peter Sars, something. Ah, good to know the Black One's looking out for our welfare. Doubt Emperor Emhyr cares about you, but this captain just might. Seems like a decent man. There are no decent men in the army. They're only orders. Not from here, are you? A lot of bitterness in you. Too much for someone who's spent her life in a hut in the middle of nowhere. True. And you're in a hurry. Elsewise you'd not use bait, just wait for the griffin to attack again. Believe we could have an interesting conversation. Maybe next time. И така, хора, взехме това. Взехме билките и в следващия епизод ще се запътим и ще убием този грифин. Това ще бъде този епизод. Напишете коментар, ако сте го гледали и харесайте клипа, ако ви е харесал. Абонирайте се и чао!